Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Ако вярваш, че можеш и ако вярваш, че не можеш, и в двата случая ще бъдеш абсолютно прав, е казал Хенри Форд още в началото на миналия век. А Уейн Дайер години по-късно е казал: ако вярваш, че нещо е възможно, ти ще виждаш възможности пред себе си. Ако вярваш, че нещо е невъзможно, ти ще виждаш само пречки. За каква вяра говорят тези двама велики хора и къде е седалището на тази вяра и защо тя толкова важна според тях и толкова много управлява живота ни? Ето за това ще си говорим днес, така че настанявай се удобно, защото днешната ни тема ще бъде изключително полезна и много интересна, както винаги. Къде е седалището на тази вяра? И какви са тези вярвания, които имат толкова голяма сила според тези двама големи умове? Не си ли се замислял, че все повече така науката, свързана с храненето, се развива и се разширява и се разраства? Все повече методи и начини на хранене изникват като че ли, но като че ли точно в момента, в който уж напредвайки науката на храненето, хората трябва да изглеждат все по-добре, все по-фит и все по-във форма. Като че ли в момента ние сме едно общество, което навсякъде може да видим все повече и все повече процентно като състояние от обществото ни наднормени хора. Не ти ли изглежда странно, че има едни хора, които като че ли изглеждат, че с абсолютна лекота постигат мечтите, целите и нещата в живота, като че ли те минават през живота си на шега, като че ли малко несериозно поглеждайки към нещата, обаче на тези хора нещата им се случват с лекота. Забелязал ли си как едни хора имат самоувереност, харесват себе си и вървят през живота си именно през тази енергия, през тази вибрация и като че ли наистина привличат към себе си факти, неща и събития, които с абсолютна лекота все повече сбъдват мечтите си, като че ли тези хора са яхнали някаква вълна, като че ли живеят на гребена на вълната, като че ли сърфират в най-красивите части на живота. Много интересни са тези теми. Не ти ли се струва странно, че все повече здравеопазването се развива, все повече нови и нови методи за поддържане на здравето ни биват открити и в същото време все повече болници се откриват, все повече хора имат здравословни проблеми. Значи има нещо невидимо, значи има нещо отвъд всичко това очевидното, което ние можем да пипнем и да видим. И именно това нещо е вярата, за която говорят тези двама велики хора, Хенри Форд и Уейн Дайер, за които ти разказах в самото ни начало на нашата прекрасна среща. Да, много е сериозна темата ни днес, в същото време е изключително интересна и полезна, защото се оказва, че има нещо невидимо, което управлява нещата и събитията в нашия живот. И именно това невидимо е нашата вяра. Къде е седалището обаче на тази вяра и как можем да направим така, че вярата ни да работи за нас? Ето това са интересните теми, защото ако си забелязал това лайфче, съм заглавила как да накараш, как, какъв е инструмента, какъв е начина, защото именно това са темите, които ме вълнуват толкова много, толкова дълги години и темите, които буквално преобърнаха коренно моя живот и наистина промениха хода и нещата, които преживявам и нещата, които случвам в живота си. Къде именно е седалището на вярата? Да, то се намира в една абсолютно неизследвана част от нас, която ние наричаме подсъзнание. Подсъзнанието е една много голяма част, представи си как изглежда айсберга. Ние всъщност виждаме една много малка част, една осминка, една десетинка от цялото на айсберга. Основната част на айсберга се намира под водата. Да, той съществува, но да, той е невидим, ако ние просто гледаме повърхността на океана.
Но ние с теб обичаме да се гмуркаме малко по-дълбоко от очевидното и затова сега слизаме на ниво подсъзнание. Именно подсъзнанието е мястото, където се записват тези дълбоки вътрешни убеждения или тези програми, файлове, които всъщност правят така, че управляват нашия живот. Защото всички от тези наши дълбоки вътрешни вярвания и убеждения са от тези неща, които ние излъчваме 24/7 във всеки един момент от живота си и от тези неща, които наистина имат силата да формират нашата реалност и да материализират някакви определени неща от живота ни. И да, ако аз вярвам, че дори нищо да не хапвам, тялото ми ще пълнее, това е една програма, която е заложена дълбоко на ниво подсъзнание. И когато аз съм абсолютно уверена и вибрирам в тази програма, моите клетки чуват това дълбоко вътрешно убеждение 24/7 и те нямат никакъв друг избор, освен да приведат те тази програма в действие и освен да материализират и манифестират онова, в което аз вярвам. Ако аз вярвам, че когато мина, да кажем, 50 или 40 или там, всеки има някаква негова граница, тялото ми ще започне да се чувства все по-зле, ще започна да боледувам, няма да имам толкова много енергия и така нататък, именно това е, което ще чуват моите клетки. И те ще правят така, ще направят всичко възможно, че това нещо да се превърне в абсолютната реалност. Ако аз съм уверена, че понеже мама и татко не са Рокфелер, мой живот ще бъде тегъв и труден и аз няма да имам никакъв достъп до изобилие, няма да имам никакъв достъп до финансово спокойствие, ето това е, което аз ще излъчвам във всеки един момент и Вселената ще улавя и ще ми връща още от същото. Нали така? Онова, което даваш от теб, онова, което излъчваш от теб, е онова, което впоследствие привличаш в живота си и ти вече това нещо си го усетил на много различни нива в твоя живот. Точно така. Има нещо дълбоко, нещо невидимо, нещо, което наричаме подсъзнание и нещо, което познаваме твърде малко. Защото тези дълбоки вътрешни вярвания, тези файлове подсъзнателни, които ние имаме, всъщност това е системата от вярвания, която манифестира онова, което се случва. Но онова, което е най-интересното за тях е, че ние не знаем, че имаме такова дълбоко вътрешно убеждение, защото те са толкова дълбоко вкоренени в подсъзнанието и в несъзнаването, в тази невидима, тъмна, забулена сфера, която ние не познаваме. Те не излизат. Те много рядко излизат на ниво мисъл. Много рядко това е мисъл, която минава през ума ни и която ние можем да уловим. И точно тук е хлъзгавото в цялата тази работа. Но как да разберем, че имаме такова дълбоко вътрешно убеждение? Тогава, когато ти правиш на пръв поглед всичко необходимо, за да можеш да привлечеш изобилието в живота ти, да привлечеш здравето в живота ти, да привлечеш добри обстоятелства и качество на живот в живота ти, обаче нещата не се получават и ти отново и отново буксуваш и ти сменяш работата, но отново и отново привличаш същия типаж работодател, сменяш партньора, но отново и отново привличаш същия типаж партньор, който в един определен момент започва отново да се държи с теб по същия начин. Намаляваш храненето, но тялото ти продължава лекичко да пълне. Всички тези неща, които се повтарят отново и отново, са именно доказателства, че онова, което е важно, е да промениш програмата. Защото Хенри Форд е казал, ако вярваш, че можеш, и ако вярваш, че не можеш, и в двата случая ще бъдеш абсолютно прав, защото ти ще манифестираш именно твоето вярване. Тоест, ако ние успеем да променим осъзнаването на не мога с мога, ако ние успеем да променим това дълбоко вътрешно убеждение, това означава, че тогава, когато ние вибрираме на идеята мога, ние ще започнем да променяме съответно и нещата, които идват в нашия живот. Нали така? Как става тази промяна?
много интересен въпрос. Именно на ниво подсъзнание. След като тези програми работят там в сферата на невидимото и на несъзнаването, именно мястото, където ние можем да направим промени и да пипнем нещата, е именно там, на ниво подсъзнание. Когато ние сме будни, ние вибрираме в една определена бета честота на мозъчните вълни. Когато сме будни, мозъка и ума е критичен. И тогава е невъзможно да променяме тези дълбоки вътрешни убеждения или както аз ги наричам често програмите капани. Програмите капани са именно тези, които ни носят онези неща, които не са ни особено удобни и приятни в живота. Когато обаче започнем да релаксираме, да се отпускаме и да променяме честотата, в която вибрираме, то именно тогава е момента, в който ние имаме достъп до подсъзнанието и имаме способността да посеем там новото дълбоко вътрешно убеждение. Как се случва това? Онова, което правя аз и моята способност да препрограмирам, е да препрограмирам тогава, докато релаксирам, докато спя, докато съм в алфа или тета честота на мозъчните вълни. И това е най-интересното. Представи си твоето ум. Той е свръхмощен компютър. Свръхмощен компютър. Той може абсолютно всичко. Но, точно както всеки компютър, и твоето ум работи и борави именно с онези програми, които си му задал. И това е най-интересното. Програмите, които си инсталирал, са програмите, които правят така, че твой свръхмощен компютър да манифестира и с тях именно ти да боравиш в живота и в нещата, които правиш с него. Тоест, ти можеш да разполагаш с най-съвременния, най-мощния и най-новия модел компютър. Но ако ти инсталираш отново старите програми в него, които вече не ти вършат никаква работа, ти отново няма да можеш да направиш и да манифестираш онези желани от теб неща. Та, именно това е нещото, с което се занимавам повече от 15 години. Нещото, един труд огромен, който полагам и с който истински се гордея, защото аз съм човек, който винаги търси отговора на въпроса как. Не просто обяснението на нещата. Обяснението на нещата е една важна част от цялото, но тя съвсем не е достатъчна. Как обаче е истинският въпрос? Как да се случи това препрограмиране? Как да изтрием едни файлове, които вече не ни вършат работа? Как да махнем и отстраним тези програми капани от подсъзнателния си ум? И как да инсталираме на тяхно място новите работещи, спрямо новите ни нужди, желания, новия ни път на развитие програми? И това е нещото, с което изключително много се гордея, защото това е нещото, което промени и продължава да променя живота буквално на хиляди хора. А именно медитацията. Защото когато човек влезе в режим на медитация, когато отпусне мускулчетата на тялото, когато махне критичния ум и когато започне в тази алфа и тета честота на мозъчните вълни да инсталира, да препрограмира и да въвежда нови дълбоки вътрешни убеждения. Уау! Именно там се случват вълшебствата. Не случайно аз съм един от хората, които изключително много вярват в чудеса. И аз съм един от хората, който навсякъде около себе си чува за чудесата, които хората правят в живота си. Всъщност това не са чудеса. Това е чиста наука. Това е чиста наука. Когато промениш твоето дълбоко вътрешно убеждение, ти автоматично променяш своя живот. И такива истории има толкова много. Когато промениш отношението си към начина на хранене, към твоето тяло, нещата в живота ти започва да се променят. Когато промениш отношението си към клетките ти, към здравословното състояние на своето тяло, здравето в тялото ти започва да се променя. Когато промениш отношението си към изобилието и цялата тема за изобилието, изобилството в живота започва да ти се поднася по един различен начин. Когато почувстваш обич към себе си
И другите хора започват да те обичат и да променят отношението си към самия теб. Когато започнеш през медитация да развиваш една здравословна увереност в теб, тогава цялата Вселена като че ли прави конспирация, за да може да ти докаже именно твоята увереност. Говорим, разбира се, за здравословната увереност. Когато приключа лайфчето, ще сложа линкче с всички практики, които съм създала. Защото да, аз създавам инструмента, с който да можеш дълбоко да промениш тези програми капани, тези дълбоки вътрешни убеждения, старите нагласи и настройки, които вече не ти вършат особена работа. На последния семинар, на един от последните ни семинари, едно от нашите прекрасни, прекрасни момичета излезе и ни сподели една невероятна история. Тя имаше здравословен проблем. И онова, което усети съпътстващо този здравословен проблем, е, че в основата му стои една много, много дълбока обида. Всъщност в основата на повечето здравословни проблеми, в основата дори на най-така неприятните човешки болести на съвремието, стои именно обидата. Една дълбока обида, която ние нямаме способността да изкараме навън, да отработим и всъщност започваме да я натрупваме, после отгоре слагаме новата обида и новата обида и така малко по малко тялото и ума ни започват да работят срещу нас. И тогава тя започна да слуша медитацията за прошката. Обикновено, когато става въпрос за здравословни проблеми, аз винаги препоръчвам да комбинираме медитация за прошка с медитацията обичам и харесвам себе си и чак тогава идва медитацията за здравето, излекувай своя живот. Медитацията с Теодоси Спасов. Но тя вече от много време сме заедно усети, че наистина онова, от което истински се нуждае в този момент, е именно прошката. Защото усети интуицията и започна да я води и да я подсказва. Защото когато човек започне да медитира, интуицията става много силна. И онова, което се случи, е, че тя беше абсолютно уверена, че онова, от което има нужда, е именно прошка. Невероятен е резултата, защото само след месец и половина тя отива при същия този доктор, който установява нейното заболяване, което вече беше взело доста сериозни размери. След месец и половина доктор ѝ казва, че тя е напълно чиста и вече е абсолютно излекувана и всичко това, за което става въпрос, не съществува. Само защото тя е успяла дълбоко вътре в себе си да прости, дълбоко вътре в себе си да освободи онзи тежък товар, който е носила със себе си. Обидата, прекрасно и слънчево същество, е много тежък товар. И много трудно обидата се отработва на ниво съзнание и на ниво съзнателно, точно защото ума е критичен, точно защото ума се съпротивлява, точно защото ума вярва, че е прав. Когато вярваш, че си прав, на тебе ти е трудно да отработиш именно това. Но когато работата започваме да я вършим на ниво подсъзнание, а именно медитацията, изчистване на негативни преживявания и прошка, именно тогава тази прошка започва да се случва на дълбоко, вътрешно, клетъчно, подсъзнателно ниво. И именно тогава започва да се случват големите лечебни дълбоки процеси, големите чудеса. Когато тя ни разказа на нашия семинар, всички буквално подскачахме от щастие, а подобни истории аз съм чувала хиляди, буквално, без да преувеличавам, хиляди, защото да. И онова, което създава проблема, и онова, което след това има силата да го излекува, са именно онези неща, които стоят дълбоко на този невидим втори план, на този план, наречен подсъзнание, който ние много рядко успяваме да хванем. Искам да ти кажа, че на семинарите, които правя, хващаме непрекъснато такива паразитни убеждения, капани, дълбоки вътрешни убеждения, които наистина създават невероятна поредица от неприятни случвания. И в момента, в който човек го хване, в момента, в който човек започне малко по малко да отработва, всичко започва да се променя. Медитацията, и то
медитацията като инструмент, така както аз я виждам, така както аз съм създала, така както аз съм се... Аз самата живея именно живота, който съм мечтала, и то благодарение на откритието ми за умението да се препрограмираш докато медитираш. Хем правиш така, че тялото ти да релаксира, да се самовъзстановява. Хем от друга страна започваш да създаваш нови програми, които истински работят за теб. Не е ли това най-вълшебното нещо на света? Абрахам, великите Абрахам казват нещо изключително и те казват така. Да кажеш, че нямаш време да медитираш, е като да кажеш, че прекалено много бързаш и трябва да тръгнеш от София за Пловдив, но толкова много бързаш, че нямаш време да си потърсиш ключа на колата. И да, ти би тръгнал без ключа на колата. Най-вероятно, ако тръгнеш от София към Пловдив, в някакъв момент ще стигнеш до Пловдив, но той ще ти отнеме много по-дълго време и пътя няма да е чак такова удоволствие. С медитация пътя наистина се превръща в изключително удоволствие от една страна и от друга страна той става много по-бърз, много по-директен и много по-споделен и качествен. Това е магията. Без медитация човек също би могъл да живее живота си, макар че, както казва едно момче от групата ни, всъщност как живеят тези хора и как оцеляват, и аз понякога се чудя, но наистина това е инструмент, който прави истински чудеса в толкова много аспекти на живота. И точно поради тази причина аз съм се взела да създавам инструменти за различни сфери на живот. И това е начина да накараш подсъзнанието да заработи за теб. Да направиш така, че подсъзнанието да бъде в твоя услуга. Да направиш така, че подсъзнанието да прави, да сбъдва, да случва и да ти помага в сбъдването на твоите мечти. Именно променяйки програмите, в които вярваш. Именно тези дълбоко наслоявани от обществото, родителите, учителите, авторитетите в живота ни, дълбоки вътрешни вярвания. И те са толкова дълбоки, че ние дори не осъзнаваме, че ги имаме. Те рядко излизат на ниво мисъл, така че човек да може да ги улови и да осъзнае, че има такова дълбоко вътрешно убеждение. Но нашите дълбоки вътрешни убеждения са като един печат, с който ние подпечатваме всеки лист от сценария на живота си. И променяйки дълбоките вътрешни убеждения, чудесата започват да се случват. Затова повечето хора, когато започнат да медитират, си казват: ама аз нищо друго, кой знае какво не съм направил в живота си, но виждам как нещата започват да се променят. Много често хората ми казват: аз дори заспивам по време на практиките, дори не чувам всичко от това, което казваш, но те започват да действат. Да, именно защото работим с тези дълбоки вътрешни убеждения, когато сме в различна частота на мозъчните вълни. И дори когато човек заспи, ухото продължава да приема, мозъка продължава да обработва. Ние си мислим, че спим, но всъщност цялото тяло продължава да функционира дори през нощта, дишането продължава да се случва, сърцето продължава да върши своята работа, клетките продължават да действат, вътрешните органи. За всичко това има една част от мозъка, която е отговорна да се случва, независимо, че съзнателният ни ум, съзнанието ни в този момент спи и не възприема, подсъзнанието ни, ухото и мозъка продължават да бъдат активни и будни. Като вълшебство звучи всичко това, нали? Наистина е вълшебство. И това е отговора на въпроса, който толкова често ми задавате. Работят ли тези медитации, тези практики, дори когато заспиш? Да, защото ухото и мозъка продължават да вършат своята работа. И точно в това е чудото на препрограмирането. То може да се случва дори когато човек спи. Това наистина е изключителен инструмент и аз съм безкрайно щастлива от цялата обратна връзка, която ми давате, за хора, които са излекували телата си, за хора, които са излекували живота си, за хора, които са излекували взаимоотношенията си с хората, за хора, които са излекували взаимоотношенията си с самите себе си. Защото когато човек се умее да прости, когато човек се умее да освободи и да отработи обидата,
Оттам започва процеса на път към светлината, към лекотата и към чувството, че всичко, което имаме в живота си, е именно в нашите ръце. Да, то е в нашите ръце, в нашите дълбоки вътрешни убеждения, в нашите мисли, в вибрациите, които излъчваме във всеки един момент. А прекрасно и слънчево същество. Какви са вибрациите, които излъчваме във всеки един момент? Кое е основата, която задават нашите вибрации? Именно това са дълбоките вътрешни убеждения. Те задават основния фон, на който ние живеем живота си. Основния фон. Емоциите, мислите и чувствата задават ежедневното, повърхностното, това, което много лесно може да се промени. Но основният фон на живота, основният фон, върху който ние пишем сценария на живота си и създаваме и творим живота си, се случва именно на фона на нашите дълбоки, дълбоки, дълбоко посадени вътрешни убеждения. Пипнеш ли тях, ти пипваш и оттам нататък препрограмираш целият ти живот. Именно за това е Хенри Форд е казал именно това. Ако вярваш, че не можеш, и ако вярваш, че можеш, и в двата случая ще бъдеш прав. Защото когато вярваш, че не можеш, когато това е твоето дълбоко вътрешно убеждение, тогава това е твоето дълбоко вътрешно излъчване, това е фона, на базата на който ти живееш целия си живот. Когато промениш само едно такова дълбоко вътрешно убеждение, аз мога, тогава започваш да излъчваш съвсем различна честота на твоите вибрационни трептения и тогава започваш да привличаш към себе си коренно различна честота на живота, който ще изживяваш. Ето това е вълшебството. Ето това е, което много често ние наричаме чудеса. Аз го наричам чиста наука. И всъщност чудесата, те са навсякъде около нас, защото всяка малка промяна във вътрешен план, всяка малка промяна, която препрограмира дълбоката ни вътрешна същност, е всъщност онази огромна промяна, която в последствие виждаш и в твоя живот. Ето това е тайната, ето това е вълшебството, ето това е чудото, което всеки от нас има способността да сбъдва. Какво друго ми остава, освен да ти кажа, че може да започнеш деня си, като се облечеш в най-красивата си усмивка, като се гримираш в доброто си настроение и като почувстваш, че животът е прекрасен и днес, именно днес, те очаква един истински меден, дъгичен и вълшебен ден. Точно такъв да е денят ти, прекрасно и слънчево същество, аз ти изпращам цялата благословия, любов, светлина и добронамереност. Вълшебен да е денят ти. До скоро! Чао, чао!